Ирена Сиракова се казва. Учихме заедно в Стамбулийски. Така, тя станала момичето... Вече не е момиче. Писателка, да, жена. Жена си. Много готина. Ще публикувам ивента. Тя ще представя, свърза с мен, каза така и така, покани хора. Покани ги нашите си капиш. Ти заобикаляш от къде не се го да кажа. Искам да прочета какво е стихосбирка, ще представя. Казва се Танцът на любовта. Виж колко хубаво. Да. Танцът на любовта. Тя е омъжена ли? Омъжена, има дете. А, добре, защото ако беше момая ми пише за танца на любовта, щях да отида. Тя ни покани. Пише така, ще си говорим за живота, любовта, мечтите, среднощните фантазии, съдбата, приятелствата и още нещо. Много добре, обяви го това в нашата... Ще публикувам този ивент. Това ще се случва в събота от 2 до 4 часа в Централен Благоевград, Търговска лига. Ще побява да правя реклама на заведението, защото ми е забранено да не ме така... Да ме санкционират. Защото сега се следи всичко. Всичко се следи. Да, веденият започва как култура, мултура, културно ми е... Янко. Така че всички, които имат интерес, може да потърсят представяне на Танцът на любовта от Ирена Сиракова в събота, готино. Аз смятам да отида, да се видим, защото не сме се виждали от много време. Даже тя не идва на сбирките, не знам защо ние се събираме. Ами ще запиша стихо сбирки. Пише стихо сбирки. Не идва на сбирките, защото пише стихо сбирки. И така, малко така да по-различен ивент. Добре, да продължим с музика. На 25-ти Тоше Пролески роден на 25 януаря.